отдолу видва тибията, а отпред в лакътна състава е включено капачето или пателата. Това е фибулата, но фибулата не участва в коляна състава. Тя образува самостоятелна отделна става, наречена артикулатио капитис фибула. Сега, какво има най-напред в самата коляна става? Първо има два мениска. Менискус медиалис и менискус латералис. От страната на тибията е медиалис, от страната на фибулата е латералис. Отпред двата мениска са свързани с една напречна връзка, наречена лигаментум трансверзум генус. Менискус медиалис, менискус латералис. Лигаментум трансверзум генус. След това, вътре в самата става, има две кръстосани връзки. Предната и задната кръстосана връзка. Отпред виждаме предната кръстосана връзка. Лигаментум cruciatum anterior. Ето това нещо. Идваш към арея интеркондиларис anterior на тибията. Отзад виждаме задната кръстосана връзка. Ето това ви е. Ето това тук ви е. Лигаментум cruciatum posterior. Пак менискус медиалис, само че от задната страна, и менискус латералис, пак от задната страна. От вътрешната повърхност на медиалния скондил на фемора към менискус латералис, ето това нещо ви е лигаментум мениско-феморале постериор. Лигаментум мениско-феморале постериор. Също има два колатерални лигамента, както беше на лакътната става. Лигаментум колатерале тибиале и лигаментум колатерале фибуларе. Колатерале тибиале, колатерале фибуларе. И лигамента, който включва пателата, е лигаментум пателе. Така, тук казахме при главата на фибулата е артикулатио капитис фибуле. Надолу между тибията и фибулата е мембрана интеросея крус. Още един път ще ви покажа. И сухожилието на мускулус поплителус. Мускулус поплителус пробива ставната капсула, минава от вътрешната страна на лигаментум колатерале фибуларе и се залавя за фемора отгоре. Менискус медиалис, менискус латералис, лигаментум трансверзум генус, лигаментум cruciatum anterius, лигаментум cruciatum posterior, менискус медиалис, менискус латералис, лигаментум мениско-феморале, лигаментум колатерале фибуларе, лигаментум колатерале тибиале, лигаментум пателе, мембрана интеросея антебрахис.